роден за това, но ето, че съм сгрешил. Какво да правя не знам и как да се справя сам. Надолу с главата всичко твърде хубаво бе и няма как реално да е. От мен очакват се чудеса, аз не се справям с това. Дали пък всичко пред мен е водач им трябва, а той е в мен. Сега удари и моят час, ще видят всички кой съм аз. Време е, изправям гордо глава.